В Пазарджик на водоем Черно море се състоя 11-та инициатива, която среща по един емоционален начин с природата, деца и големи хора със специални нужди. В уникалния за България турнир по риболов един различен ден се включиха възпитаници на местни училища и дневен център на Сдружение Егида. Общо около 30 деца и младежи от Пазарджишко се пробваха за това кой пръв и кой най-много риба ще лови във водоема. Кажи ни за кой пореден път участваш тук на състезанието? Поне пети път. Идеално. Значи ти е харесало? Много. Цяла година ли чакаш това състезание? По принцип да, ама по принцип и ходи на други по-големи места. Къде? В смисъл на... На риболов, нали? Да, на риболов. Да. На река, на язовир? Ами на язовир, на река по-рядко. А с какви варички ловиш? Пак са такива или? Не. Мочи се с такова, с макари и са на мачо. На мачо? Да. Идеално. Какви риби обичаш да ловиш? Повечето саран, каракуда, пастърва, почти всякаква риба. Да. Хващал ли си пастърви? Много пъти. Те са по рекичките? По принцип да, ама там хода на платено, на мокрещи и на звъничево. Там си има? Там има, да, и си лова. Платените, да. Водоеми? Да. А иначе сега хванали някаква рибка? Никаква. Защо така? Не знам защо винаги всяка година така става. Миналата година хванали? Изобщо не. Сериозно? Да. Добре, като ходиш на водоеми има риболов, сега на състезание няма. Ами няма. Нещо стръвта, сменеш ли стръв? Постоянно, нон-стоп. И пак нищо? И пак нищо. Разбира се, участниците с най-дългогодишен опит са младежите от защитено жилище Егида в Пазарджик, като те са и носители на най-много купи от турнира през годините. Кажи ни за кой пореден път участваш на това състезание? Защото преди малко точно това се чувихме с твоята приятелка. От колко години идвате тук? Ами отдавна си идвам аз тук. И си ти харесва? Да, много ми харесва. Цяла година предполагам, че чакаш състезанието? Да. Сега какво си хвана? Риба. Една? Една риба. Ама шаран? Шаран, да. Голям ли беше? Добре, няма да питам. Сега предполагам, че чакате втори шаран? Да, сега ще чакам. А кой ти помага днес? Партньора. Добре ли се справя той? Добре се справя. Доволна си? Да. Идеално. Кажи ни, защо днеска има толкова малко хора според тебе? Миналото година имаше много. Ми не знам, нещо ги няма много. Оплаши ли се от слънцето? Не знам дали от слънцето. Всички състезатели имат възможност и тази година да ловят риба и да изпитат уникалната тръпка от състезанието. Въдиците, купите и медалите, тениските и останалите подаръци се осигуряват безвъзмездно всяка година от спонсорите на инициативата. Без треньори и екип, който да ръководи тактиката на отделните участници, няма как да има успех. Затова риболовци от цялата страна идват на лични разноски, за да са помощници и треньори на състезателите. Добре. Наско, 11-ти пореден път състезание. Пазарджик. Пак на познато ниво високо, пак много риби, пак много емоции за децата, което е най-важното. Малко беше по-минорно присъствието в сравнение с друга година. Не знам аз по каква причина. Причини има, комплексни са. Едното от тях е, примерно, че родителите ни нямат доверие на нас. Казват, нашите деца не могат да дойдат тук. Това си е тяхен проблем, нали? Опитваме се да ги убедим напрекъснато, че тези деца могат, че деца се справят също като другите. Вече 11 години са. Го правим това, явно все още не сме успяли да убедим всички. Има време. Има време, да. До година. Абсолютно. Добре, около 30 деца се събраха? Да, горе до около 30 бяха. Но пък за сметка на миналата година имаше повече риболов. Ами да, имаше повече емоции. Имаше повече емоции, повече хванати риби, повече откачане, имаше късания, което малко ли много е емоция, да. Първата хваната риба в състезанието е от Тинка от Егида. Най-голямата ловена риба е от Лили, също от Егида. На трето място в турнира се класира Николай Сотиров. На второ място е Тинка, а най-много ловена риба има Лили.
Още около 100 деца със специални потребности ще преживеят своя различен ден на състезанията в Пловдив, Стара Загора и София. Подробен репортаж от 11-то състезание «Един различен ден» Пазарджик очаквате скоро в програмата на Хоби ТВ.